Здравейте, ние сме терапевтичният екип на Промяната е живот и днес ще чуете един наш разговор по отношение на употребата и начините, по които бихме могли да се справим. Споделете какви са вашите наблюдения като професионалисти в днешното общество, което живеем, кои са най-често срещаните подтици, ако така мога да се изразя, и причини, заради които хората посягат към дадена субстанция и стигат до зависимост. Хипотези много, идеи също. Това обаче, което се подминава е предното поколение беше отгледано сериозно от баби и дядовци. Настоящето нещо родителите взеха да вземат позиция на родителите, ама нещата като че ли малко се измениха, изместиха, объркаха. Гледани от баби и дядовци, трудно мога да вземем родителска позиция. Вземайки родителска позиция, отиваме в крайности. И идва един момент, в който съвременното общество иска от родителите, освен да бъдат по-активни като грижа, обаче да работят по-активни, да се доказват да са в конкурентна среда, съвременният свят иска всичко. И като стане всичко едновременно, има впечатление, че семействата изместват фокуса от децата си, стремежа да постигат новите си цели, да отговарят на темпа, да отговарят на развитие, бързия свят. И когато децата останат така малко в сянка, много често връхлита самота. Когато родителя се прибере изморен, очакващ още и още задачи, които не са свързани с очакванията на новите шефове, новите социални предприятия, новите изисквания, родителя се втурва да работи вкъщи. И това мога да наблюдавам, особено последните 4-5 години, много активно. След COVID съвсем. И така последните 10 на 15 години върви една такава семейна динамика, в която като че ли децата трудно намират своето място в семейството. По отношение на грижа отвъд телефон, Nike, спортен екип, или пък свръхангажираност след училище да бъде на английски, на спорт, на рисуване, на музика, това също се наблюдава. Или в свръхактивна среда да попада детето, в която няма почивка, или обратното в сянката на, кажем, на семейната динамика. И моето мнение е така върви наблюдение в тази посока, като семейен терапевт много, много ярко. Като включиме на втора степен и не на по-назад, до всяко училище се продава наркотици, до всеки спортен клуб се намират вещества за стимулиране, във всяка будка има Монстър, кофеиново заредена напитка, за които няма ограничения на възрастова граница. Продават се свободно цигари, откъдето почва старта на и предходния момент за употреба на марихуана. Марихуаната след това е навсякъде. Нали? Никакъв регулативен начин, според мен, на обществено ниво да се вземат мерки в тази посока. По-скоро се нормализира като явление с всички тези клипчета, които се пускат, на личности, които са популярни, с употреба на всякакви вещества и то от забавната страна са дадени и минават без последствия, всичко им се разминава и отново влизат в бляскавия си живот. Това също се отразява много на младото поколение. Всъщност, Слави, ти казваш за децата, за по-ниска възраст, когато започва употребата, може би по-скоро за включване в някаква социална група и за принадлежност. Аз бих казала за по-възрастните хора, които почват след 20, след 30 години употреба, алкохол е най-бързият начин за сваляне на напрежението и за редуциране на стреса. Тогава може би започва по-късната употреба и бягства от проблемите. Може би трябва да ги разделим на някаква възрастова група и на социална принадлежност, а пък има естествено етнически групи, където това е норма. Това е всекидневие. Там няма изобщо критичност в употребата.
Гали, искаш? Моите наблюдения водят към това, че днешният човек, и започваме от младия човек до това, което ти казваш, Цвети, до възрастния, е, че той спада в един социален вакуум, който вакуум го претегля и няма за какво, няма причина да се развива. Ние имаме доста, както каза и Слави, доста бърз темп на живот. Всичко ни е на една ръка разстояние. Виждаме много аптеки, много банки, много бензиностанции. Плащаме с карта, телефона ни е в джоба и ние изгубваме причината, поради която да се развиваме. Имаме абсолютно всичко наготово, бързо и изпадаме в този емоционален вакуум, който житейски вакуум и губим причина да живеем. Да, загуба на ценностите, това е болест на цялото. Загуба на ценности, точно така думата ценност е много важна, но децата не се създават ние тук говорим и намесихме и образователната система. Аз смятам, че в образователната система съществува най-големия вакуум, защото те са първата инстанция. Както казахме, родителите са изключително натоварени, работят на едно-две места, защото така изисква вече живота. Не се достига икономически, хората не могат да работят 8 часа на едно място, налага се да търсиш второ място. Но вътре в образователната система това е първите хора, които могат да разпознаят проблема. Това са учителите. Първите хора, които от сутринта до след обяда виждат детето и разговарят с детето, това са учителите. Само че учителите не разпознават проблематиката. И тук аз като социален психолог много повече мога да кажа, че неподготвени учители, неподготвена образователна система, неподготвена политическа система по отношение на това, което ни се случва и това, което ще ни се случва, защото зависимостта във всяка една форма, независимо дали от вещества или алкохол, хазартна, дали е енергийни напитки, зависимостта или шопинга, това изключително много ще ни залее като проблематика. Родителите не са подготвени, не разпознават проблема. И от тук нататък и се пазим. Ние говорим за зависимостта като тема табу. Тази стигма би трябвало да бъде променена. Аз така ви чувам, че като че ли има някаква забързаност в развитието на обществото и на обществата. Има повече материална страна живота, като че ли. И по-малко време остава за общуване, като че ли има някакво увличане в семействата, всеки някого да следва някакви изисквания за повече знания. За успеваемост с цел малко повече материални успехи и като че ли малко повече се развива материалната страна на живота, отколкото емоционалната, следствие на което се натрупва един огромен, както го казвате, вакуум и това е един стрес, който не може да се определи като конкретно, а по-скоро стои като нещо, което след това като че ли се появява нужда да се успокои нещо се прескача и се пренебрегва и там вече влизат някакви псевдопомагащи средства, каквито са веществата, алкохола и хазарта, също като мощен псевдопомагащ инструмент против стреса. Да, съвременните деца в сравнение с поколенията, може би преди демокрацията, остават много социално незрели, емоционално незрели, а всъщност са залети от информация, от изисквания, от медии. Там се получава голям луфт. Те не могат да се справят с тези предизвикателства. Те нямат тази зрялост, нямат тези механизми регулативни, за да могат да излязат от някаква криза. И нямат подкрепата на рода, на традициите, на семейството, на едно структурирано общество, каквото е нашето много давно всъщност не е било. Но те не са и свободни. Виж, ние изоставихме децата да вземат решения за себе си. Ние не им разрешаваме това да го правят. Аз решавам, че той ще ходя на английски, математика и на още няколко урока. Ама какво иска детето? Ние не ги спряхме да си наблюдаваме децата, спряхме да ги питаме, спряхме да разговаряме. Имаше преди години с мои колеги, направихме едно проучване в училище
И всъщност се разбра, че един родител отделя 13 минути на ден на детето си за разговор. Какво правиш, яде ли, оценки имаш ли, контролно прави ли. И общо взето това е разговора на един родител с детето. И това са молите, ние трябва да изпълняваме. Детето е пречено да изпълнява желанията и мечтите на родителя. Ама какво иска? Дали иска да свира на акордеон, дали иска да играе на народни танци, дали иска акробатика? Кой го пита? И до някъде темата на разединението, което всъщност върви и преди COVID, този индивидуализъм и стремеж за личностно развитие. Често го срещаме в група за личностно развитие, група за развитие на духовното, група за развитие на... Нали, върви обаче някакси самоделно. Идва момента на единението. Когато минахме през COVID, това стана много, много голям проблем. Всеки някъде сам за себе си. Много семейства започнаха да се разпадат. Това е преди COVID. Може би последните 15 години статистиката спрямо населението е... За България говоря. Не само. В контекста на България, защото тук не е нашия проблем за зависимостите, няма да се разпростирам повече, е доста завишен. И в крайна сметка това е и друг проблем. Когато няма общност, когато няма цялостност, обединение, разпределяне на функциите между мъжа и жената. Конфликта между мъжа и жената, който има още друга предистория в съвременния свят. И така, някакси сме в една трудна, тежка ситуация. Това, което си говорих с наш колега преди няколко дни, беше какво ще се случи след 10 години. Когато всъщност ще почерпим настоящия момент в последните 15 години. След 10, че ако сега има 10 терапевтични общности, тогава не знам какво ще се случва. И къде ще е нормата? Една от стратегиите, които правят добре развитите европейски държави, е инвестиция в здравето. Време, превенция, за да може икономически тия хора да станат стабилни поне след 25 годишна възраст. В България имаме една терапевтична общност, която мисля, че нашата. Мисля, че е нашата и тя даже не е финансирана. Което е... Да. Което е хубаво и лошо за мен. Показателно е. Което е... Защото хората, щом сами се организират, означава, че в някаква степен обществото вижда проблеми и се хваща в ръце само да го реши този проблем. И не може да се чака на държавата, защото то се вижда в последните години, че няма какво да чакаме на нея, да реши какъвто и да е било проблем. Още повече, нали, насочвайки вниманието към темата с зависимост, каквато и да е тя, защото аз записах тук доста въпроси излизат, никъде в правителството или пък от тези предизборни кампании, никой не засяга този проблем, който за мен всъщност е същината на болестта на обществото, то да е това, което е. Защото като за първо време, нещо, което всички населените, извода, който е, аз достигам е примера. Тоест, те имат много различни примери и то все лоши. Тоест, в по-голям случай има пример в Facebook и в Instagram на дадена девойка, която показва как се взема определена субстанция. Или пък даден мъж, жена няма значение пола, някаква дадена диета, която прави, която дали е полезна, дали е вредна, никой не знае. Как си купува за шопинга става въпрос, нали, супер лесно цялото. Тоест всичко стига до този пример, който е насочен към една посока, която е само към материалистическата част на живота, но няма толкова духовна и ценностна, която да възпитава в хората нещо, което да гради устойчивост на развитието на общество и то да се възпроизвежда правилно. И до там вече стигаме, че няма възпроизводство на обществото, защото поради същите причини, нали? Аз не съм съгласна, че държавата не трябва да бъде регулатор на тази... За мен държавата към настоящия момент не е разпознала проблема.
И щом не ни помага, щом не ни търси, щом не ни търси като партньор или тя на нас да е партньор, това означава, че тя не разпознава проблема. И това къде отива? Отиваме в ниската възраст, употребата на ниска възраст, продажба в училище, продажба до училище, пушене в дворовете на училище, една ценностна система разбита, семействата разбити, защото тя ценностната система започва да се върти върху това какво се случва с детето, ние си го изгубихме и да се обвиняват един друг, кой е виновен, кой е прав, да се развеждат, да се карат. Говоря само за проблематиката, нали? Той има и други неща. От друга страна не губим едно дете, един човешки живот, един данъкоплатец, един човек, който да се грижи за икономиката, един човек, който да работи, един човек, който да учи и какво? Един човек, който да пълни място за лишаване от свобода. Примерно. И значи, докъде стигаме, пак държавата, защото държавата това го е уредила, имаме места за лишаване от свобода, там е на държавна издръжка. И какво правим? Решаваме ли проблема? Ние не го задълбочаваме. Това смятам, че държавата е важен фактор тук. Мисля, че просто има една много бързо развитие на това, че ние сме минали, поне аз, през преход, в който всичко изведнъж спря. Почна наново, обаче няма здрава база. И ако беше направен един преход, като от старото се вземе ценното и на него да се стъпи, за да се продължи, а при нас, поне това, което аз имам като опит, че съм видяла това, че всичко старо трябва да бъде унищожено. Да. И след това да се прави нещо, обаче няма откъде да се гледа, както казваш ти, да се търси някакъв пример. Тоест няма на какво да се стъпи и оттам следва вече точно това хаотично свързване с всичко, което през технологиите, които са много силни, нали? Включително и аз. Това е сутрин до мене и първото нещо, което поглеждам е телефона. И много време губя, нали, опитвам се някаква структура да си давам, но си давам също и обратна връзка, че се увличам от това. Така че има едно нещо, което се случва в обществото и това е стремглаво развитие на технологиите, което дава много предлагане на най-различни неща. Голяма част от тях не са на добрата страна и съответно родителите, ако вървят към все повече удовлетворение на материални нужди, остава вече назад другото, което е свързано с малко да си повече в дома, в уюта, с детето, с някаква форма на бавно общуване, обръщане на внимание. С партньора. Всеки е на някъде в много задачи, а всъщност липсва контакт. Учителят Тео, който той много често казва това, че днешното поколение няма търпението да изчака удоволствието да дойде, т.е. да изтърпи малко, за да вземем голямата награда. По-го сме готови да вземем малкото шоколадче, вместо да вземем голямата торта накрая, нали, така да го префразираме по-лесно за хората. И то това е, че което аз, слушайки отстрани, нали, за всеки се бори за насъщния и сам за себе си, т.е. това, което аз, то се вижда отдавна, нали, но няма кой да даде посока на общото развитие или изграждане на нови тези ценности, стълбове, които да се стъпва в семейната среда, защото и семейството, което казвате, няма време да обръща внимание на децата си, обаче аз като върна съм на 33, но баща ми също работеше на две места, майка ми също работеше, но въпреки това по някакъв начин, къде баби, дядовци, нали, са помагали и така нататък, нали, по някакъв начин са успяли. Не са перфектни, направили са това, което са могли да направят, но за мен до някаква степен днешните родители, или не всички, защото относно разделението, което каза, аз имам пряко наблюдение сред младите, как дадена група хора от, по-да кажем, не централна част на развити градове, децата им са едни, а на хора, които са в по-централна част на градове, децата са съвсем други. И това го виждам много ясно. Но това, което сега иска да кажа, че реално родителите може по-скоро се търсят извинение да ни дадат това, което наистина могат да дадат на децата. Защото времето ясно, че не стига, но когато човек иска
Ще намери вариант. Може би са малко объркани за те. Опираме до объркване и до липса на подготовка. Това забързване, за което говори Галя, и още, което наблюдаваме в живота ни пръска фокуса на внимание. И то по-скоро с стремежа, нали, да удовлетворя потребности, нали, това, което говорите за материалното и така нататък, стеснява възможността да има едно пространство на наистина грижа. Топлина, време, забавен ритъм на дома, разлика между отношенията ми навън и отношенията ми вътре в семейство. Някакси размиване и на границите. И това, което правиме в нашата общност, което е различно, мисля, от всички останали, че ние не провеждаме родителски срещи. Опитваме да влезем и да влеем и да разясним на родителите проблематиката всъщност на тяхните деца или пораснали вече дъщери и синове. Малко правиме превод, какво се случва с тях, през какво са минали и що се е стигнало до тук. Аз искам да се върна малко в това, което ти каза. Какви баби, какви дядовци в момента? Че те в момента се интересуват бабите от лифтинг, от... не съвсем сериозно им казвам. Лично аз имам една позната, която ме внучи. Изобщо няма никога да го гледа. Тя казва, аз изобщо няма да гледам внучета. Тя се занимава с фитнес. Това е нейното нещо да е била... Просто толкова много сме се изкривили. Истински сме се изкривили и сменили ценностите. Съгласна съм до някаква степен. Да, до някаква. Не казвам, че всички баби са такива. Нали, има баби, които си гледат децата. Има го това, но искам да кажа, че... да гледат децата, но в това разпъсани семейства, едините живеят в чужбина, другите на 200 км, те нямат време да се видят. Ами разводите... Тая тенденция да са отделно семействата. Просто то разкъса със семейството. Разединението. А войните, които стават в семействата и при разводите, там отчужденията, каква е страшна тема друга, където пак детето отива към употреба с пак и Галя, това свързано с развитието на материалния свят, защото все пак бабата и тя е човек, и аз вървя натам, и аз искам да изглеждам добре, но това не смятам, че родителите, днешните родители не искат да си гледат децата добре, просто смятам, че повече са объркани и нямат здрава структура, от която да гледат, разединяват се и гледат самостоятелно как да се справят и от това разединяването се задълбочава. Да, и културният елемент, който до вчера е бил да живеят, не преди 100 години, 10 човека в една стая. Лека по лека отделянето на семейството, непонятието как да се случи това. Отглеждането на нашето поколение от баби и дядовци, отсъствието на родители, въвеждането ни в ролята на родители, в което всъщност идва не точното и ясно послание, какъв родител съм, защото има модела на баба си на дядо си, например, аз. Изменя много фокуса и затруднява родителя, а в момента пък родителите за мен са в пъти по-ангажирани, отколкото са били някога преди, спрямо децата си. И ми хрумва тук да те питам, не мислиш, че по този начин, като не знаят на къде да тръгват, почват да гледат от другите. И става едно увличане на още един курс, на още един спорт. Почват да се спасяват понякога обаче. А пък да не говорим и за децата, които просто много майки ги виждам, дават си телефона на дете. За да могат да се починат да вземат въздух, с телефон, защото няма многожението. Т.е. да има и бабата, да има и прабабата, едната да шие, другата да готви, третата да си гледа детето. Майката вече прави всичко. Бащата също. Ако преди има още един мъж, който е правил нещо друго. И всъщност младото семейство си е в нова патова ситуация. И те проблемите, ако тръгнем да ги търсим, са действително и няма и приемственост. Въпросът е какво можем да направим от тук нататък. Малко да позитивираме тая тежка тема, защото... Да, твърде много изнесохме отговорността на семейството. Всъщност има една възраст, когато децата навлизат в пубертета, когато в зонщата среда е много по-важна. Социалната принадлежност, конте, тогава те са на преден план, не толкова семейството. Е редно детето да се опитва да се отдели от семейството. Тогава, като срещна такава среда, то няма какво друго да стане всъщност. Ама то не е научено да решава проблеми, защото то няма къде да види как се разрешават проблеми, защото вътре в семейството е това, което учи детето в
добре и училищната среда, но не можем всичко да прехвърлим там. В случая училището не може да се отговори. Социалната среда, което казва Цвети, да, но тя много голяма част от живата социална среда, която сме имали ние, всъщност се измести в съвсем друго е обществото. Децата няма как да са по-различни от това, което им предлага на социалното се измести. Което всъщност тук в програмата, нали, ние социална програма, която се опитва да поддържа живия социален контакт в живота. Да, мисля, че Ремарк беше казал, дай му на един човек телевизия, бира и хазарт и го управляваш много лесно. Абсолютно. Точно. И сега като бъдеш едно телефон, че направо може да приключиш. Тези стимули на децата всъщност, всяка пушка си има опашка. Аз обаче пък намирам доза надежда и то не е малка. Опита ми в работа в училища, възможността да пътувам и да срещам социални различни групи, свързани с този проблем и други теми, които са вече мои по-лични, ми показва, че всъщност има много млади хора, които са запознати, много млади хора, които четат, много семейства, които успяват да намерят някакъв стремежа им към баланс, им помага някакси да осъществят и да подсигурят някакъв по-добър живот за децата си. И ми се струва, че това е изхода. Такива терапевтични общности като нашите, дай Боже да има и други, защото към момента не знам, не мога да говоря в момента за другите центрове, не съм така запозната, защото много съм фокусирана в работата си. И в крайна сметка мисля, че ни такива социални предприятия и програми биха могли да бъдат сериозно, помощно образование, защото нашата програма е преди всичко образователна. Много, много различно структурирано е това, което прави Кали. Галя с нейния принос, ние сме различни модалности. Цвети, Галя, Пала Боюк 2. Даваме различен фокус на психологичната работа и всъщност изключително много подпомагаме и социалната образованост в резидентите, което е голям шанс, защото те излизат много подготвени. Тоест, нека да вървим към завършване, понеже вече доста време мотива пред всички да водите. Това, което ти казваш, че има надежда и така, това аз също иска да го, така да кажем, насочим чрез това, което аз виждам като разделение в семейства, общност, които наистина има млади хора, аз имам покрай мен такива, които си група тинейджери и са супер надъхани, искат да работят, да се развиват, четат, мислят, нали, има ги тези деца, което е, те заразяват други около тях, като видят, че мото няма как, доброто, нали, заразява. Като за финал по-скоро, може би ще направим продължение точно върху тази тема, защото насочваме вече към семейната среда, малко повече там да изходим към социалната и към цялата проблематика в следващите, така да кажем, епизоди на тази поредица. Образование, здравеопазване, те са свързани неща. Да. С какво да завършим, т.е. какво бихте казали вие на хората, които ще гледат това видео и някакви финални думи просто. Аз бих искала да кажа, че изключително много вярвам в младите хора, тъй като много работя с ученици. Има изключително и масово новото поколение. Смятам, че точно то ще бъде регулативният механизъм. Просто трябва не само ние да ги учим, трябва ние да се учим от младите. Абсолютно подкрепям това. Изключително интелигентно поколение всъщност расте. Много по-зряло от нас, колкото сме били ние. И когато те интегрират този опит злощастен, който имат с предишните преди тях, може би точно от тях ще дойде промяната. Да, и аз искам понеже много ми пасва това, което казваш, даже през това, което ние малко покритикувахме технологиите, те обаче за разлика от нас, докато ние много хаотично ги ползваме технологиите, те целенасочено ги използват към това, което им е полезно, младите хора. И затова бих казала и за родителите, изобщо за това, което въпроса зададе, че нормално е да има много стрес, нормално е в тази обстановка, в която живеем, на неща, които никога не са се случвали, като COVID, войни, които в днешно време не съм си мислила, че ще се водят.
при положение, че сме минали през световните войни и атомни бомби. Изобщо не съм си мислила, че човечеството е на такова ниво. Нормално е да има стрес, но ние като център сме едно място, където може малко като регулатор да насочваме изгубилите се в пътя си, така да се каже, които са направили грешка. И има начин човек да се обърне към здравото и да продължи по по-добър начин. Ами ако някакво добавите, просто продължаваме в следващото видео и наистина всичко това, което изказахме тук, вярвам, че може да доведе до промяна, която да доведе до живота. Така е, промяната е живот. Промяната е възможна.